На 27 януари всички европейски страни се прекланят пред паметта на загиналите в лагерите на смъртта по времето на Втората световна война. На 10 март България отбелязва спасяването на своите евреи. На нас днес се пада задължението не само да държим будна паметта за гражданската им доблест, но и отново да припомняме дълбокия смисъл на стореното тогава от обществото ни. Безкомпромисното отхвърляне на дивашката идея, че човешки същества следва да бъдат хвърлени в пещта, просто защото принадлежат към някоя расова, етническа или религиозна общност. И да съзнаваме, че всеки опит да се дамгосва цяла нация, да се отрича правото на който и да е народ на равноправно съществуване, на свободно развитие, по същество е връщане именно към този най-мрачен пример на човешко падение. Благодарение на единствения по рода си за онова време акт на нашите предшественици, заедно и открито изправили се срещу фашисткия план за изтребление, днешна България има и своето историческо основание винаги да свързва паметта за извършения геноцид с вечния спомен и почит към своите синове и дъщери, наредили на 10 март 1943 г. и в последвалите дни и месеци страната ни сред най-достойните носители на човешки добродетели, на хуманност и състрадание към ближния. С едноминутно мълчание на 10 март депутатите почетоха паметта на жертвите на Холокоста – 11 343 евреи от Беломорска Тракия и Македония. На този ден, преди 63 години, са спасени 8600 от около 50 000 български евреи. От президентството. На събитието присъстваха председателят на Народно събрание Георги Пирински, посланникът на държавата Израел Авраам Шарон, депутати, представители на президентството, общината, много общественици и граждани.